сутринта ставам 4:30 и излизам долу при колешките си. Дигам си колешката и пием и по едно кафе. Излизаме на спиркадевня и чакаме автобуса, маршрута да доди за работа и оттам тръгваме и от Петлешев да взимаме колешки имаме там и оттам на Златните направо на района и отиваме на района, почваме веднага на работа. Като свършим и работа вече, като ми по-рано ако свършим и отиваме и към плажа да се мокрим и там, нали, почиваме си, докато доди маршрута да ни вземе. И оттам качваме се, отиваме на Паргона, който дал Бог там си готви жените, обядваме. Бягай тук там, бе! Бягай тук! Ашо тук! Борко Мирока, Асан. Але, кава дома, до бахтару, ган? Кава е свали как? Какво конжи съм тому? Капара ме дай си. Rafi. Let's look at this. Самотен бях, отчаян бях в живота и Бог дойде, промени живота ми. Но сега разбрах какъв е смисълът в живота ми. Цари мой, без теб не мога да живея. На тази грешна земя. Цари мой, без теб не мога да живея. На тази грешна земя. В твоето присъствие изтръпвам, Боже. Разтапвам се в твоята грешна топлина. И от колко хубаво ми е с тебе в живота ми. Цари мой, без теб не мога да живея. На тази грешна земя. Цари мой, без теб не мога да живея. На тази грешна земя.
Ето хлопам на вратата, чуваш ли ти моя глас? Чадо мое, отвори ми, аз ще вляза с духа си и ще върна свободя. Аз ще вляза с духа си и ще те освободя. Ново име ще ти дам, ново сърце ще ти дам. Твоето старо ще премине и ще бъдеш нов. И сърцето ти ще преснеш и ще бъдеш храм за Исус, за Исус, за Исус. Ново име ще ти дам, ново сърце ще ти дам. Твоето старо ще премине и ще бъдеш нов. И сърцето ти ще преснеш и ще бъдеш храм за Исус, за Исус, за Исус. Бите. Амин. Амин. Mehmet benim bana göster. Yala yala bu tupak. Gel bir tane. Var mı tam? Var mı mister? Dök onu dök. Haydi. Olacak o şey. Yok daha öyle yapmıyor. Öyle şimdi otomat. Желал би да имам къща. Защото този дом са го взели вече, къщата не е моя, двора не е мой. Разбирате ли? Искам да имам собствена къща, да живея с 8 деца съм. 8 деца имам и децата ми са в 2 стаи. В 2 стаи живеем. Това мечтая най-много, да имам къща, да не остана вънка с децата ми, с семейството. Желавам това. Друго нямам нищо. Ако има нещо жена ми да каже, нека тя да каже. И искам поне да се оправят нещата. Тези просто купиха къщата, аз исках да направя с пастора, поне да ми помогне, обаче не можа. Така направиха и са купили и мястото, и дворът са го купили. Този двор не е мой. Ако ми кажат утре да ме събарят, и веднага ще ме събарят. И съм нуждая от финанси да си купя един апартамент.
Много се притеснявам, много мисли и дори страх на само себе си, вече страх на в пътя да не ми стане нещо, защото много напрежение работя. И не знам, с тези мисли, дори някой ден почерняват ми очите, лошо ми става в района. Само ставам, лягам, мисля за къщата, защото подкрепа на децата ми искам. Нуждата ни е, проблемите ми е сте той. Кажи да, той да идва тук. Ето с Янчето иска да махне чоколата. Там ли? Чоколата къде? Аз бачвам, не знам, че може да Тасы? Е тасия? Мъне си ден си така. Ето си двери брада. Брат ще си. Ще си само. Да ще наде. Те си ги сман до сарда. В момента работя в Златните, метачка съм. Работя. Преди съм работила в озеленяването, но няма. Сезонно беше и напуснах работа само с желание и превърля се в Златните да работя и да мога, имам на държавата да плащам лизинг, защото съм купил с изплащане да мога да плащам мястото си, което имам дом, но така стана, дявола отграбна и без да имаме хабер и са платени мястото ни и сега ни са чудими какво да правим. Не знаем по-точно кой го е купил, кой е собственик. Имаше, познавахме собственика, кой е той, но без да имаме хабер и продал на от съвета ли казваха, на Янко Станък ли казаха, не знам. Вярно думата в това. Сега по-точно казват, претендират да ни хвърлят вънка. Но ние не знаем, направо сме на шашнати. Чакаме отговор всеки момент да видим какво ще стане с нас. Ето и момента работя, слава на Бога, че Бог дарява път.
работи, помагам на мъжа ми, на децата ми. Нали, къщенска работа. Мъжа ми е болен, той бил опериран от тумор и сега му има признак болки в другата страна и направо нас шок сме и за него ли, за дома ли, за семейство ли, не знам. Но аз вярвам, че Бог ще ни подкрепа, ще имаме подкрепа от някъде. Защото Бог не си пуска чедата си. Защото Бог, ние вярваме, искаме и просим от Него, чрез някой човек да докосне и да ни подкрепа. Başka kimse gitmesin. Vay, kesin var. Aşağıda. Ne yapıyorsun? Stop! Mal. Onları alın. Sıka vereceğiz. Acıdın mı? İyi, korktum. Hadi al bunu. Kanka. Ya odaymış parası. Mehmet tut aç bakın. Ya verin bana. Ya verin. Kayış. Hiç alayım. Geçer bu tarafa yapıyorum. Yapıyorum. Aç onu, aç onu. Haşlar. Hadi bu işte. At onu. Ne yapıp gerek kaldı ama hangi bir kendimizi. Doğan vakları yanına yürüyoruz. Böyle güzel güzel ayda. Abi parmağı atalım. Yavaş yavaş daha iyi.
Интернет var onda. Şey var onda. Sen al işte. Четири. Кто предава пиора и германа предава. Алло! Good morning! Neyse ben aşağı tanesi. Bibi var ben aşağı tan. Sen aşağı. Çok arıyorum. Stop. Kaka. Allez, Armona. Siga. Hadi. Nerede ne gelin? Sabıksa bunlar onda, sende de bende. Ben akşamüstü. Hadi ben de bunlarla mı olacağım? Sen nerede olacaksın? Siamen milo, sande devles korat, siamen sastipe. Ande devles korat, siamen sila, ande devles korat, siamen milo, sande devles korat, siamen sastipe. Dekav, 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 medevles, medevles. Dekav, dekav, medades. Dekav, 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 medevles, medevles. Dekav, dekav, medades. Во Божията кръв имаме милост, во Божията кръв имаме сила, во Божията кръв имаме изцеление. Обичам, обичам, обичам моя Бог, моя Бог. Обичам, обичам моя цар. Обичам, обичам, обичам моя Бог, моя Бог. Обичам, обичам моя цар. Какъв език говори той? Немски. Быстро ясно. Быстро ясно. Аз разбрах. Как няма да разбереш? Те виж как се правят. Аз начало не разбрах и ги качих. Как се прави на мене като буква?
Дете най-много мразя телеман камераса. Çivilediler ellerini kanattım yeryüzüne, çivilediler ellerini kanattım yeryüzüne. Bizim için ey Rabbim acı çektin, dayandın, cezamızı yüklendin, suçlarımızı dayandın. Sen gökten indin bu yeryüzüne, Rabbi sen kölen oldun, bizim için dayanın. Çivilediler ellerini kanattı yeryüzüne, çivilediler ellerini kanattı yeryüzüne. Жиги тафлева. Tekera şey? Ya dedi. Aa. Може то молитва вътре
Най-малко пари калава за магия коридор да пее. Халелуя, небесни Отче, ставаме пред Твоите святи нозе, Господи, на силите. Благодарим за този хубав Този ден, Господи, който ние се изтощаваме чрез Тебе, Господи, защото Ти си великият Господар Божи, Цар на царете, Господи, Ти си нашият Цар Божи. Нека Твоето помазание, Господи, нека Твоята сила да падне върху нас, Господи, да ни изцелиш, да ни освободиш, Господи, защото само на Тебе вярваме, Господи. Благодарим Ти за този ден, Господи. Хасалари Шимрия, Лей Салари Хасамре. Алелуя, небесни Отче. Алелуя, Боже святи. Господи, който си ни оставил драгоценна кръв, Господи, ние сме умити, Боже. Благодаря Ти за целият Ти сме променени, Господи. И вярваме, че Ти правиш всички чудеса и знамения на тази земя, Боже. О, Рахамри Хезбереме Сайляй. Лей, сила Божия от небето, Господи, върху нас. Помазанието Ти нека да тече върху нас, Боже. И направи така, Боже, нека Твоя камерът, Боже, винаги да бъде пълен с живата вода, Господи. Хорам, моляри, шахара, Лей, салари, бриха, самре. Ора, хамре, хезбереме, сайляй. Ти си великият Цар, Боже. Само Ти можеш да освободиш, Господи. Само Ти можеш. Хайде, податки, почва сани теста тарчия, или се. Абе! Деда! Вале! Не. Сега. Той е с това точно катар магент е кирен операция за тебе. Откъде иска да те оперират? Значи от бъбрика? Черен друг. Коте от... Кай? Кучешка тения. Кава кате? Боже, Татко Исусе, халелуя в името на Исус Назарянин. Дай да се молим за тая душа. Татко Исусе, халелуя. Първо ленто мари прошка. Амин, слава на Бога. Мъне, положи ръка отгоре. Халелуя, в името на Исус Назарянин. Татко Исусе, сега вземаме два си контрол върху това тяло Боже. На тази черен дроб Боже, на тази нечестив дух, който причинява Боже от нейното тяло Боже. Ти я оперирай Боже, ти я и целите води на нейното тяло Боже. Ти я освободи от тази нечестив дух, Господи, халелуя Боже. Благодарим Ти Боже за всичко, за целият Ти ден, Господи, който Ти ни потребяваш от Твоите незнайни. Каквото и да съм вършила, Боже, пред Твоите нозе, ето тая душичка, Татко, е пред Тебе, Боже, сега в момента, Боже. Ти да разчупиш тези нечисти сили върху нея, Боже, Татко, святи. Да премахнеш всякаква нечиста сила, злоба, лукавщина, Боже. Омраза, Боже, от това съвет. Господи. Осана, Боже. Господи Исусе. Шаура, Боже. Сем, Боже.
Премъгни всякакъв дух на алкохол в този дом, Господи. Изчисти този дом, Господи. Нека мирът Ти да почива в този дом, Господи. И вярваме, Господи, че в Твоите рани ние сме изцелени. Повтаряй! Аз съм изцелена. В Твоите рани. В Твоята драгоценна кръв. Съм излига, Боже. И ще ме промениш. И ще бъда една добра майка. Да я оперирам от Тебе, Боже. Халелуя, Господи. Амин, Боже. Амин, Господи. Халелуя. Айде. Не може. Значи нашата църква не помага. Дори църквата е продадена. Разбирате ли какво е? Ние вярващи нямаме къде да се молим даже. Тая църква е продадена. Нямаме чисто, просто имаме мраза от пастора в моето семейство. Защото ако той от Бога е настанен там, щеше до сега да имаме подкрепа от нашата църква. Но чисто просто всичко върви в нашата църква по-човешко. Пастора върти по-човешко, не е по Божията воля. Ако беше той от Божията воля, щеше да плати, да има подкрепа да плати църквата. Да не остави вярващите вънка. Сега в момента църквата е продадена, това място е продадено догоре. 800 квадрата място е продадено, включително и църквата вътре. Разбирате? Но пастора нищо не може да направи. В къщата от немотията, дето нямаме. Идва момент, нямаме дори за храна, пари нямаме. Чуди ми се откъде да взимаме на вересие от магазините. Пълни сме с догъща. Дори не може да мина сега оттам при човека срамно. Не мога да се изплатя. 160 лева, 120 лева лизинг плащам, а остатъка поддържам семейството, защото той не е на работа. Сиямен сила, не да влез корат, сиямен милост,
Ande devlesko rad, sija me sastipe. Ande devlesko rad, sija me sila. Ande devlesko rad, sija me milost. Ande devlesko rad, sija me sastipe. Dekav, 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 medevles, medevles. Dekav, dekav, medades. Dekav, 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 medevles, medevles. Dekav, dekav, medades. Во Божията кръв имаме милост, во Божията кръв имаме сила, во Божията кръв имаме изцеление. Обичам, обичам, обичам моя Бог, моя Бог. Обичам, обичам моя цар. Обичам, обичам, обичам моя Бог, моя Бог. Обичам, обичам моя цар.